Здравейте, здравейте! Ето ни, продължаваме работата по изграждането на социално предприятие Антикварно село Битака, Перник. Ето тук един приятел идва и той да помага. Прави фермите. Вижте, всичко се прави с приятели, познати, доброволци. Сега и доброволки от Красив Кюстендил ще дойдат да могат да боядисат тук с грунт всичките металните работи, да мога да ги предпазим от ръжда, така че леко по леко действаме по проекта, за да може от септември месец да стартираме в умален мащаб. Като цяло ни чака много работа. Ето тук тази трева, където виждате тук срещу мен, всичко това нещо ще бъде изравнено, ще бъде направено селище от контейнери, където ще направим един модел социално предприятие. Ще мога да помагаме на хора от уязвимите групи, ще има реставраторска работилница, ще има битак, ще се продават вещи, втора употреба, антикварни, всякакви, като ще има също така и заведение. Дори да имате, да кажем, нещо да изхвърляте, ще го дарите на нас, вместо да отива в сметището и от боклука да направим нещо полезно. Реставраторите ще го реставрират и по този начин ще ангажираме хора от уязвимите групи да може да им помагаме тук. Чао, чао за сега, бъдете здрави!